Дами и господа, този поздрав е специално за Ферди Бос и Наджия шефката. От Пловдив, най-баро семейство, за сина Иван и дъщерята Анка. Вали гърми, това е тяхната история. Ферди Бос до нея, рамо до рамо, семейството държат най-важното само. Иван расте като истински мъж, Анка е nежност, но със силен глас. Bu hayat kolay değil ama biz güçlüyüz. Ailemiz bir, biz asla bölünmeyiz. Наджия шефката, тя е номер едно. Пловдив я знаят с класа и шоу. Душманите да ядат бананите, душманите да ядат бананите, душманите да ядат бананите, пак им тежи. Наджия е патрон, хей, herkes bilir onu. Saygı duyar herkes, bunu дяло. Душманите да ядат бананите, пак ги боли, че тя е над тях. Наджия не пита, тя направо действа. С глава напред тя пише си текста. Шефката в играта няма равна, винаги първа, винаги главна. Güzel kalpli ama çok da sert, onu tanıyan bilir bu bir dert. Kraliçe gibi yürür her yerde, Plovdiv'den çıktı şimdi zirvede. Naджия шефката, тя е номер едно. Пловдив я знаят с класа и шоу. Душманите да ядат бананите, душманите да ядат бананите, душманите да ядат бананите, пак им тежи. Ferdi Bos yanında güçlü durur. Ailesi için her şeyi kurar. Иван, Анка, тяхната гордост. Това семейство е истинска мощ. Aile demek, güç demek, sevgi demek. Birlik olunca kimse bölemez. От Пловдив до света се чува гласа. Наджия шефката, Това е класа. вали гърми, пак им върви. Ферди Бос и Наджия, силни души. Душманите да ядат бананите, Те гледат, ама не могат като тях.